DVN. Телевизия за мен. По данни на полицията, именно нарушенията, свързани с превишаване на разрешената скорост за движение, са често срещано явление във всички европейски държави. Те са признати като най-сериозната причина за тежки пътно-транспортни произшествия и смърт по пътищата на Европа. Поредната акция цели постигане на превантивен ефект и намаляване на нещастните случаи. Задължителната застраховка гражданска отговорност също е обект на проверката. Русенските водачи обаче са изрядни и не се притесняват. Винаги съм си плащал да, какво трябва да се плаща и толкова. Не си имал никакви проблеми с финансови, с такива плащаш, какво трябва винаги. И данъци, и за колата, и за всичко. Еми, плащаме редовно, да. Последния път, когато ме спряха, при месец и половина някъде беше. Не съм спиран, но всичко ми е в ред. Две коли имам и всичките в ред с началото на годината. По данни на полицията, само през първото 6 месече на тази година в страната са регистрирани близо 3000 тежки катастрофи, при които са загинали 235 и са ранени над 3700 души. Над 38% от инцидентите са заради шофиране с превишена и несъобразена скорост. Видео новините в Русенюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.